самите ние не очаквахме да има нечовешки толкова много буклук. И си сам в над, не се люби съвсем, отдели се за мен, ако една стена разбиваш с глава, не се твоя Станахме много по-готини хора, от как се върнахме от Мусала. Ето свършиха и тези дни, нямаше кой да ни каже, че забравили сме детските си мечти. Д2 е група сформирована и създадена в 1998 година и сме имали наистина хиляди концерти. Със сигурност този е един за мен специално в топ 3. Това е за мен топ 1 по много причини. 100 години всяка нощ звънеше, като бебе ти до мен спеше. Всеки път, в който се изкачвам до нас на втория етаж, си мисля, че качвам Мусала. Още толкова тежко ми е поне. В сънищата ми след като се върнахме, аз винаги летя. И не искам вече да поглеждаш назад в моята стая с безбройните ти. Върви при другите намазани искри, мечтая лудо. Искаме да дигнете много шум за Тангра Мега Рок, без който това никога нямаше да се случи.